Здравейте! Добре дошли в портал за услуги на Столична община. Това видео ще ви покаже как да се регистрирате и изберете желаната електронна услуга. За работа с портала за електронни услуги е необходимо да имате регистрация. Може да се регистрирате като физическо или юридическо лице. Попълнете коректно личните си данни. Попълнената информация в регистрационната форма се вписва автоматично в електронните искания. Бъдете сигурни, че въведената електронна поща е активна. Отворете електронната си поща и кликнете върху активационния линк. След активиране на този линк, вашата регистрация ще бъде успешна. Електронни искания могат да се подават само чрез ход с активен електронен подпис. Свържете електронния си подпис и въведете необходимите данни. В горния десен ъгъл на страницата е показан потребителят, а в качеството на когото действате. В секцията Услуги са изброени всички административни услуги, които извършва Столична община, разделени на услуги за граждани и услуги за фирми. Електронните услуги и услугите, които се подават по традиционен начин на гише, са обозначени с различни символи. При избор само електронни услуги се показват всички електронни услуги, сортирани по категории. Избирайки конкретна услуга, се отваря страница с информация за нея. За да попълните електронно искане, натиснете бутон „Електронно подаване“. Благодарим ви, че използвате електронните услуги на Столична община.